Семейното шоу на България вече има своите победители. Без излишни уговорки включваме пряко София Стойчева и Иван Черкезов от сцената на Big Brother Family. Колеги, вие сте. Добър вечер, Христо! България вече има своите победители в Big Brother Family. Аплодисменти за семейството Кузмови! И макар, че мъжът трябва да държи в ръце всичката власт, ще попитам теб. Да. Какво е тази победа за теб и защо България избра вас? Ами, предполагам, че са избрали нас, защото сме прекалено естествени хора. Нямаме намерение или не сме имали намерение да играем каквито и да било игри в тая игра. И за това. Честито от нас. Благодаря. И аз да застана така до победителите. Добре. Това са 200 000 лева. По-малко с 40 000, но все пак какво ще направите с тези пари? Това ще промени живота ви, сигурно. Аз лично още не мога да повярвам и толкова ми е объркана главата. Нямам думи. Добре, не знам. Ели издаде нещо. Дали ще се случи това, което тя мисли, че ще си направиш собствена траурна агенция? Задължително. При първа възможност. Това е мечтата на живота ти, тази професия. Да. Ели, какво ще промени с тебе, с тия пари? Ами аз имам доста идеи. Не съм се надявала да вземем тази награда. Просто вече не съм мислила, че не сме достойни. Не съм го вярвала просто, че ще стане. Нека малко да ми мине време и тогава ще се видят идеите точно. А ще дойдете ли да живеете в София? Никога. Не смятам, че аз не си обичам и поводи да си живеем там и няма да се измъкнем. В кой момент усети, че точно вие ще спечелите? Въпроса и към двамата. Аз в никой момент не съм усетила, че ще тръгнем да спечелим. Значи ние се движихме нагоре, движим се, но човек не може да знае, че накрая наистина ще бъде на финал, защото до края не е ясно какво ще стане. Какво ще кажете на тези, които гласуваха за вас толкова много хора тази вечер? Вие може, деца вики, да влезете в парламента с такъв вод. Този въпрос малко ми се стори прекален. Искаме да благодарим на всички хора, които са си отделяли от парите, за да гласуват за нас. И да им кажем, че ги разбираме, защото и аз, когато харесвам някой, гласувам, макар че не е много усилено, колкото ми стигат възможности. Благодарим на всички хора, които са сетили да гласуват за нас. И медиите повдигнаха тази тема. Вие ли се чувствате модела на българското семейство? Ами аз специално смятам, че ние сме абсолютно нормално семейство. Прекалено сме различни като характери. Имаме някой път сблъсъци, но аз не мисля, че има семейства, където ги няма тези работи. Или там, където казват, че ги няма, просто те играят за мен. И това не са естествени, нормални поведения. В крайна сметка, Веско ти беше казал в къщата, не се женете хора. Сега имаш ли промяна в мнението? Това е било моментно. Какво ще призовеш хората за финал? Бих призовал хората да се обичат помежду си. Тук пак се повтарям. Да обичат децата си. Да обичат животните. Да обичат растенията и земята, на която живеем. Защото тази любов ги извисява по-близо до боговете. И в знак на благодарност боговете избъдват мечтите им. Това от нас. Няма какво да кажем. Животът е прекрасен. София, Иване, благодаря ви още веднъж. Честито на семейство Кузмови.